Идеята за Sweet Home се роди съвсем случайно. Видях мои познати, които правеха нещо подобно и ме впечатли и реших да я развия. Първата къща я построих 2008 година. На въпроса какви са предимствата на сглобяемата къща, аз ще отговоря така. Този вид строителство, според мен, макар да звучи пристрастно, решава всички проблеми на конвенционалното строителство. По-енергоефективно, по-точно, по-технологично, няма остатъчна влага, микроклимата е много по-добър. Абсолютно всички проблеми на едно строителство ги решаваме с този вид строителство. Когато има по-сложни почви, сградите са много по-леки, всичко се случва в контролирана среда, без отпадъци. Само ползи има за околната среда. Сглобяеми къщи в България се развива сравнително плавен възход, не е рязко, но в годините съм забелязал, че се развива така плавно. В Северна Европа те строят само по този начин, докато Южна Европа се строят и по този начин, и с тухли и бетон. Ние сме фенове на по-модернистичната архитектура, така че развиваме точно тази линия. В общи линии ние сме единствената фирма за сглобяеми къщи, която въобще се интересува от архитектура в България. Мотивираме да продължавам напред, това, че си харесвам работата, харесвам си продукта и мисля, че създавам един много хубав и качествен продукт. Лекотоварните автомобили трябва да са икономични и практични.